антиеврейското законодателство в България от 1941 година, както и депортацията на евреите от Македония и Беломорска Тракия, въобще не присъства в учебните програми по история. Това заяви министърът на образованието и науката Красимир Вълчев в предаването «Свободна зона». Той отбеляза още, че тоталитарните режими не се изучават в един общ раздел в часовете по история, а са разпределени в програмите за 9 и 10 клас. Конкретно за евреите се говори в контекста на фашизма и на политиката на Хитлер. А за България не се споменава нищо в този контекст? Не, споменава се България за това, че е спасила своите евреи. А за антиеврейската политика на Борис III, на Филов, на Александър Белев, на Габровски? Мисля, че това не го нямаме в учебните програми. Нямате го? Да, с тази степен на подробност, те се пак, както ви казах, имат и определена степен на подробност в учебните програми. Това не е подробност. Фашизма и пронацизма не са подробност. Те са състояние, срещу което трябва да се изгражда ценностен имунитет, дори с цената на признанието, че е имало такова нещо. Аз мисля, че ние сме направили като държава, сме провели този разговор и сме дали обективна оценка на този период. Кога е проведен този разговор според вас, след като това не е отразено в учебниците? Пък така в учебните програми не може всичко да се... Всичко да това се е подробност. Историческият факт, че България е спасила своите евреи, е заложен. А факта за депортацията на евреите от Македония и Беломорска Тракия как е интерпретиран или просто липсва? Просто липсва.